Здравейте отново от студиото на Laptop.bg. Днес определено има какво да ви покажем, защото Asus K55 е на гости при нас. Знаете, че K-серията на тайванския производител традиционно предлага срещу балансиран бюджет, много добри технически характеристики. Ето, че имаме един достоен наследник на тази K-серия. K55 най-вече впечатлява с обновените си хардуерни спецификации, за тях обаче след минута. Нека поговорим малко за дизайна и корпуса. Много солиден, качествено направен лаптоп. Най-важното е, че освен запазените кафяво и черно като основни цветове, е добавено и малко бронзов цвят, плюс естествено алуминиеви компоненти, които да поддържат зоните, в които поставяте ръцете си, максимално студени, максимално хладни. Разбира се, от Asus са се погрижили да поставят и компонентите, отделящи най-много топлина, далеч от клавиатурата и мястото, където всъщност ще бъдат ръцете ви. 15,6 инчов е диагоналът на K55 модела, K75 пък ни очаква с 17 инчов диагонал. За съжаление, 15 инчовият модел се предлага с една единствена резолюция 1366 по 768 пиксела, HD резолюцията в 16:9 формат. Има вградена веб-камера, микрофон, естествено лъскаво покритие, предвид това, че е един домашен лаптоп. Много удобна клавиатура с разделени клавиши помежду си, както и тъчпад, който е направен наистина прекрасно, достатъчно широк, достатъчно качествено покритие, за да позволява много добрата работа с него. Бутоните са вградени, за да разполагаме с повече пространство. Въобще всичко, което трябва да притежава една такава машина. Като хардуер казахме вече нови неща. Какво е новото? Intel от третото поколение многоядрени процесори. Това е Intel Ivy Bridge. В повечето случаи ще говорим за Intel Core i7 налични модели, но може да го намерите и с по-слаби процесори на пазара. Естествено, в комбинация с мощни видеокарти. Това са шестото поколение на Nvidia. Така че имаме по-мощен процесор с по-висока не само процесорна мощ, но и графична такава, вградена е процесорна мощ, плюс Nvidia от шесто поколение с до над 2 гигабайта собствена памет, отлични графични ускорители, плюс това батерията на Asus, благодарение и на допълнителния софтуер, който те предлагат, може да оптимизира работата. Естествено, някои софтуерни, нека ги наречем плагинки, които от Asus предлагат за бързо стартиране на лаптопа. Много качествени портове, повече от един USB 3.0 порт. Имаме HDMI, стандартен VGA порт, естествено четец за карти, памет и оптично устройство. Стандартните жакове за слушалки и микрофон също са налични. Въобще всичко, каквото може да ви предложи една домашна машина с много висока производителност, ще е подходяща както за хората, които играят повечко игри, така и за хората, които искат да работят с него. И най-важното все пак, цялата тази производителност на една балансирана цена. Отново Asus K55. Повече за него на сайта на Laptop.bg. До скоро в следващото ни видео.